Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми колеги, най-напред бих искала да благодаря на мадам Люлинг за безкрайните часове, които тя прекара, за да постигне добър компромис и добро споразумение със Съвета, независимо от различните гледни точки по отделните ключови въпроси на директивата и предвид това, че тя се разглежда вече на второ четене, уверено искам да заявя, че групата на Алианса на либералите и демократите за Европа е съгласна с постигнатото компромисно решение, за да може това законодателство да се въведе възможно най-бързо от страните членки. С осъвременяването на това законодателство ще гарантираме равното третиране на мъжете и жените, обръщайки специално внимание на въпроса за социалната закрила, особено на закрилата на самостоятелно заетите жени. С тази нова законодателна рамка ще осигурим в еднаква степен закрила и в двата случая, както на самозаети жени, така и когато те са в ролята само на съпруги и партньорки на самоосигуряващи се работници. С тази промяна в директивата държавите членки ще предоставят стандартни социално-осигурителни права, включващи 14-седмичен платен отпуск по майчинство за самостоятелно заети жени, както и за съпругите или партньорите на семейни начала на самозаетите лица. Промяната в директивата е едно достатъчно съвременно и конструктивно решение, което ще даде възможност самоосигуряващи се жени и съпрузи или партньори на семейни начала на самоосигуряващи се лица да се ползват от същите права на социална сигурност, каквито се ползват и служителите. Съпругите и партньорите не са служители, но трябва да се има предвид факта, че те обикновено помагат на самоосигуряващия се работник, практика, която в моята страна широко е разпространена в селското стопанство, в малките фирми и свободните професии. С това осъвременяване на законодателството държавите членки ще могат да решат и да дадат възможност на самонаетите жени, както и на помагащите съпрузи на самонаети лица, доброволно или задължително да се присъединят към схема за социално осигуряване. То следва да гарантира еднакво добре социална закрила и правата на жените, когато те са заети в семейна стопанска дейност и наред с рисковете на пазара, производството и финансовата криза, трябва да предвидят оптимален режим за собственото си социално и здравно осигуряване. Само по този начин ще се постигне реално подобрение както за самонаетите жени и съпруги, така и за жените партньори на семейни начала, най-вече по отношение на тяхната социална и имуществена закрила, независима от тази на съпруга и партньора. Считам, че този изчерпателен законодателен текст е малка стъпка, която обаче е от изключителна важност за равното третиране на мъжете и жените. Тя е път към стратегическата цел за равенство в правата на мъжете и жените и към програмата, която наскоро осъвременихме, Пекин плюс 15. Изминавайки тази малка, но съществена крачка, вярвам, че ще продължим напред към по-добри програми за репродуктивно здраве, към общ пазар на европейските здравни и осигурителни услуги, към защита на майчинството и качеството на битието ни, независимо от географските, социално-културни и етнически различия. Тази посока води към нашия либерален приоритет, към полезно съвместяване на професионалната кариера и семейния живот, и това е здравата основа на хармонията към споделяне на равенството и отговорността между двата пола. Благодаря ви.